Ако сте геймери в босови, добре дойдете в новото видео, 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 ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Сега ќе правим нещо много интересно. Нема, лусиш! Нема на дойдеш. Нема на дойдеш. Нема на дойдеш. Нема на дойдеш, луси. Нема да дойдеш Луси. Нема да дойдеш Луси. Здраво. Бъдам да късмем темничко малко. Без бриге. Изкачем пак. Изкачем пак. Изкачем пак. Изкачем пак. Изкачем пак. Изкачем пак. Лейте кукичката на Луси. Ей го Луси. Малата кученце му. Гледайте го, мачето, плумче. Гледайте го, зайчето, лупче. Ай, по-гласно, ай, по-гласно. Можеш по-гласно глас. Пишет, привитом. Слушай, где-то потом, где-то потом. Я думаю, что это промис. Я думаю, что это промис, а то я снимаю. Добро. Защо ме гризеш? Защо ме гризеш? Пак скупни. Ах, дескрипция. To link your channel. To link your channel. Чекаш? Don't care! Stay mad! Ке влезем кукичка, сега да му кукичка, това да влезем, а? Влезте го. Две лижна ми вътна. Сега ви сакам много, влезте. Шетис! Shitty, shitty dog. You are that puppy. You are. Stay there. Let's catch him in a cookie jar. No, I'll say. Ay! Turkey. Ah! Ah! Лизна го. Али има и решение за това. Малата беше немирна. За това. Луси! Гледа така. Ай, време да се влезвам в бактрия. Лус? А, не, свободно да. Не, нема. Не знам, що да брам, така так се влезам натре. Вести. Вести, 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 вести. Дай ми се свърти. Сега белата ка предлогот на чапери, все по-плохува с онимните станови. О, добро, добро, добро. Ми се върти. Ми се върти. Ми се върти.
Zavrti me. Na dvore vuse. Ovdje nas odreš ti. Nema, osti me! Osti me, kad se snimam. Zavrti! Zavrti, ozbiljno! Zavrti se! Znam deka se dupira, mi je dosadno. Znaš što da primim? Što da primim se kako pod nas? Kod krive da vipiknem? Kod krive? Ja vidim te kako... Što da vipiknem? Sada se kačem pak na krov. Сергей, если вовремя, да, сам не сбрыши герасы. Ты сбрыши герасы это первое. Да. Только что сестра. Добрый стоматик. Не надо. Я сварим, что ты мой человек. Да бедрима сильно. Ой, ай. Ай. Гляди, что прай. Гляди, мама. А вы гляди, уроки бубо. Гляди, как уроки бубо. Да, гляди. Там, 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 там. Ай! И то беше то. Геймери босови за ова видео. Ние се гледаме в наредното видео. Ще гледуване. Не забравяйте. Лайк доколко дизлайк или субскрайб. Субскрайбирате. Ако сакате более видео, субскрайб. Добро? Добро. Айде, до видуване.